Ако още не си разбрал, пуснах безплатен лупкит. Това го държа, за да ти привлека вниманието. Момент да го оставя. Сега ще ти брейкдаун на любимия ми луп, като започнах с ето това пиано. После добавих бас. И ето тези топ нотички. Разбира се, тъй като е мой луп, нямаше как да не добавя арфата. И използвах един мултшот за ето тази текстура. За последно добавих ето този вокал, който се връзва много добре в целия луп. Ако мислиш, че можеш да направиш готин бит с тази мелодия или някой от другите в лупкита, направи го и ми го изпрати на имейл, защото ще правя клип, в който реагирам на вашите битове.